И какво са хора? Ние не ще играем... Забравях името на играта, но ще играем. Аз съм от Armin Players. Иван от Armin Players. И да започваме. Преди много малко време започнах. Апгрейднах и всичко на 2 тук. И след малко ще стана 3, за да си купя ето тази кола. И да започваме. Хайде да. Охо, тя могат да ме бият. Газ, дигайте от дупка, до дупка. Мали, точно ме бие. Биха ме. Ай, дай газ, бе. Много съм слаб. Последен съм. Чао. Трети. Няма да съм последен. Сега и точка, бе. Тя се финиширах. Финиширах. Той умря. Той Кристофер излезна. Трети. Свърших. Много са кратки тук и сега това път ги бием. Мале, допреди малко ставах се първи за нещо. Айде, край, умрях. Последи са Кристофер първи. Ехте, искам да излезна. Пак ли е? Сега съм трети. Сега дали ще съм втори? Дай газ, бе! Кристофор. Мале. Ето го мина. Ай, газ, бе! Някаква е бавна. Трябва да се увелича спида. Айде, последен. Не, да, последен. Последно място. Чакай, сега ще апгрейдна. Рейс. Окей. И това беше. Да, това. Сега вече ще ги победя. 3, 2, 1, старта. Тя с много силни сколива. Айде, пръв съм. Дай Соник. Давай Соник. Това е последен този Соник. Мислих, че ще е след мен. Айде, карай. Пръв съм. Ето, видях ли колко е бърз колата, когато си апгрейдна. Газ. Само тук. Дигай 100. Намалявай. Дигай 100. Спирай. Си още да са дошли. Айде, това е. Втори пауър. Соник е последен. Соник. Професионал. Person best. Аз съм person best. Първите 2 пъти загубих, бях на... Не, 3 пъти ли бях? Не помня. Газ. Так, ще съм прав 100%. Няма съм прав никак. Ето, при изкачванията съм слаб. Щях да падна и то ме бега. Вторша съм. Соник. Стига, бе. Как ще съм последен? Гледа ти тук. Аз като връ последен ли съм? Аз вече трета ли станах? Чакай. Не, втора. Моля, тя вече ме издухаха тук. Тя с големите птички, аз с някаква бавна. Умирай. Няма какво да играя. Аз тук на зимата съм най-слаб. Трябва да си купа някаква голяма бричка. Сега ги бих. Що пак на зимата?
Много тъпо, много тъпо. Газ, бе! Стига, бе. Нещо... Няма да игра тук. Излизай, бе. А що пак играя? Махам се. Чао. Ага, тук, супер. Туш. Сега са туш от мистер Валю е това. Давай чипса с лентата. Първи съм още. Първи съм. Газ. Как ще умра? Как ще умра? Кажи тук. Как ще умра? Газ. Втори съм. Вече съм втори. Вече съм трети. Айде, последен. Та-та-та-тъм. Ето е пак. Махай се. Така, толкова трябва. Втори. Ей, това шведския филм умре. Как ще бега точно тук, бе, газва? Гази тъпото. Как точно там ще бега? Гази тъпото. Пак на колето. Няма па да е на колето. Няма па да играя на колето. Имам два цвята, които са такова. Такъв ще съм. Няма кола. Такава, бе. Абе, чакай да си видя колата, бе. Дон. Абе. Към нещо. Нещо се развали. Докато... Ето, направих си. Джип. Ще започне играта. Що на колета, бе? Ай, то с моторетката. Ако ме бегам това. Това понеже го мина. Айде, бе! Стига, бе! Аз тъпото. Много съм слаб. И да, това беше всичко от мен, хора. Дано клипът да ви е харесал. Ако е така, оставете лайк, абонирайте се за канала ни и оставете коментар. Ако предложете ми някаква кола, тази голямата джипка с голямите гуми или някаква, която мога да си позволя. И да, това е всичко от мен. Довиждане!